Здравейте, момци, аз съм Джимера, това би трябвало да е епизод 29 от поредицата видно, трябва да рече Inquisition. Правихме инвентарчето тук набързо. И сега ние е време да ходиме да правим нещо. Да правим нещо, отива на масата, да правим. Разни работи. Аз щяхме да пиеме дракон, аз бях забравил. Супер. Да. Или поне щяхме се опитаме. Дали ще успеем, времето ще покаже. Тук се събереме някакви тъпи наградки. Олеле, майко. Ще ги изпрата само защото ми е окей. В смисъл такъв по-добре да ги изпрата, отколкото да не ги изпрата. Не, че ми трябва нещо. Така. Трябва да дойдем тук. Оп, само искам пак да се върна. Ще ми направи впечатление, което ми хареса. 15 от 17. Места сме разкрили. Тук не пише колко. Добре. Предполагам, що не пише, предполагам, че са всичките. А псицките. А пещерата това е. Добре. Айде, пътуваме. Имаме обичайните за подозряни. Мисля много скоро да ги смена малко. Така опътавах, че се не виде. Да. Мисля си да направим тази задача, тук да би грешен човек. Така. Мисля тук сега да отиваме да биеме дракона, да събереме черепа и теговите шардове, след което да фанем и да отидем евентуално по някои от задачите, главните. Малко за разнообразие. Не се интересувам. Не купувам. Това ролева. За нейно величество елфрута отивам специално да го взема. Айрон не ме интересува. Тук правим quick save. Драконката. Ама и все пак да не се окаже толкова полезна хапка за нашата уста. Годинки не ги гледайте. Малко мизерници още не са пораснали. Тя му е далеч по-опасна от тех. Ще пофърля малко. Ова ми ще спре. Чудодия. Трябва се пак да наблюдаваме, като отвърне тия огньове, защото не искаме да ни се сипе. Запалих са! Не е толкова страшно положението, колкото изглежда. Просто не трябва да стои в огъня.
Спря ли тази да обикаля? Тук. Добре, спря. Сега знам, че тя ще спре да обикаля, сега ще се върнем от тука. Познай, какво ще ти кажа. Не. Опа. Па да дойде. Така че тук да видим опашката. Да, виждам никаква опашка. Сега трябва да съберем тук шардовете. Значи къде са всичките шардове? Четвъртия. Последния винаги е най-труден за намиране. Оп, добре. О, тук от готините елфрутове надават. Не чак толкова. Има от готините. И тук пити къде ще им се е развалил. Сигурно нещо дракон ли нещо? Сигурно нещо е станало, аз не знам какво му е станало. Ето ти гледал. Какви физиономи са направили, баща или дракон са видели? Тук катерането беше някакво много гадно. Така. Това е хубаво, че хората са стиляли да направят една стълбичка тук, че. Иначе още по-тегаво. Аре бе, не паднаха толкова високо, всякакво тук се изваляли вече. Айде хубаво, сега ги трепаме тия дракончета. Опа, това мисля, че обсидиан. Йеп. Че има още два шарта, които трябва да се переме. Това какво е? Аха! Беше умрял. Добре, няма проблем. Нападни ме, демоне! Беше ставало. Тия как изглеждат? Пасвечки изглежда, ви кажа честно. Значи мога да преценя от тия качулки. Но то примерно тук изглежда свеж. Като краставичка. Си поставя един маркер аз тук на шарда, да знам на къде върва. Защото върва в теква много рандом посока.
Мисля, горе-долу знам, че е натам, нали? След че трябва да вървя в равна посока, макар. А тук как ставаше това разкачването? Теглия начин. Тук от тия места, където не мога да се качиш много. Мисля, по-трудно се катериш. И съответно шансът да паднеш е по-голям. Който. They wanted something. Then they wanted to live. Then they wanted to die without hurting more. Те са дошли, тук са искали да вземат на дракона на децата, да не се правят. Кой е това? Не ме интересува фрукт. Правя един куик. То не може. Добре. Значи се притесняваме. Ако няма куик сейв се притесняваме. Тогава ни е позволено. Сега ще му пее мой си дракон е мой. Той дали ще склони да се предаде под нашите мощни удари. Или не. Варик съвсем малко одобрява, почти незабелязано одобрява. Още няма някой сейф. Притеснявам се така. Съм убеден, че някъде може да стане някой сейф. Затова спавам F5. И не. Става. Това там горе е в момента. Дай това кръчение, бетко! Много ми е важно тук обаче изляска колко се може повече тежи това животно. Тук проблема е, че не можем да контролираме в този Dragon Age всичките ни компаньони, мисля. Да. Което автоматично означава, че тия пичове ще ядат огъня. Опа! Аз тук няма какво да направя на него. Но сега идат магите градинки.
Още че останахме без армор. Добре, айде. Това ще ми джаска, а не? Добре, не ми джаска. Нема ставаш така. Оп. О, там мога да скачим да го бия. Мисля. Мисля, че може, а и мисля и че трябва да скачим да го биеме. Ох, каква засада ми направи ти. Годинки мръсна. Да, добре, това беше лесен. Ама това е първият, което е нормално на лесен. Яко. Everyone all right? I'm fine. The first blast took a few hairs off my head. Трябва да си призная, че драконите, когато за първи път разсъках Dragon Age Inquisition, много ме впечатлиха. Боя с тях не чак толкова, но самите дракони много ме впечатлиха. Няма преди, че нещо е лесно да се биеш и нещо толкова сорт. Имам преди, че просто малко така, боята система, да. Не си спомням дали имаше завършващи блогове, като в Dragon Age Origins. Но там, не че се биме много с дракони. Има един, два... Три дракона там можем да биеме. Като два от тях са optional. Влемете единия дракон, който може да биеме всъщност. А може и да не биеме, зависи. Какво решим да направя. Другия optional е дракона при... Какво беше? Дракона по едната там при тези... пепеляците на Андрасте. Това също е optional, мога да се пропусне по принцип. Тук има някакъв лут, така че викам, да разгледаме да съберем каквото има да се събирате. Повечето неща, хубавите, нали са... О, я гледай ти, добре, че реши да се разхода аз. Защото тук правя мостове, брат. Мисля, че тук мога да си оправя потионите.
Намазахме тук някакви работи. Ако мога да се намажи и да мина покрай аз, без да трябва да пада на водата, ще е индиалка. Ще е идеал Петров. Това там как се ходи? Важно, че се ходи, пък как не е важно. Така. Ходи се вика, ама как? Единствената опция, която виждам аз, е дървото. А може и от тук така, оп. Окей, не падай. When you charge at them, you make them hit you. Ideally. That's why my armor's heavier than yours. А може пък и да не се ходи тук. Защо има стъпа, ако не се ходи там? Точно дай. И така приключи пътя на нашия велик Инквизитор. За малко и да спре лошите години. Но май там да ви кажа, не се ходи. Имам чувство, че трябва да се ходи там. Не съм ходил, но имам чувство, че трябва да се ходи. Тук има нещо. Тук има нещо. Прича това на дупка. Но сигурно не е. Има баница. Мен си ме рече си търсим някакъв път за там назад, ама... Няма. По-скоро няма. Не, там има ги работи. Трябва да бъдат взети. Отидеме. Да се береме. Да, те може да... Не мога наистина да ги... Драконче ли е това? Бе, драконче! Ела! Искам... да те направя с дърма. Това нищо не пусна. Бе, драконче! Ела! Ти че дадеш ли с дърма? Значи, бях тръгнал да ги заплаша, че ако не започнат да пускат някакви неща, ще спра да ги убивам. И веднага почнах. Само като си помислих. Нали е? Добри дракони, ще ви убивам. Дракона кръв може да ми се дава. Аз обичам, консумирам. Тук кажи, речи си, отрепахме всичко. Това вече съвсем доволно можем да си тръгнем от тук. Това водопад, ако се изкъпим, има нещо за нея.
Я ти скушим водопад. Абе, само се шегувам, бе, водопадче. Това е добре, не ми трябва. Добре, сега обаче какво? Дракона готов. Тихо. Не съм те питал от тебе. Питал си така. Ей така. Не ме интересува ти какво всичко просто. Я ви журнал, какво ще каже. Журнал ще каже, че тук май вече нямаме квести. Май си имаме. Добре. Мога ли някакси Релейт кодекс? Това се сещам къде е. Но аз мисля, че това сме го свършили като работа. Май сещам къде е. Това обаче би трябвало да е... Да видим само. Малко се ориентирам тук, че ми е малко трудно. Сега като го няма... Тук трябва. Трябва при тази ферма. Какво търсиме? Валим им бърз поглед. Джей. Кодекс. Ферма дупка. Ферма дупка. Може да е само в тази посока. А ние като гледаме към дупката, гледаме към дупката, трябва да виждаме ферма и още нещо. Не, това не може да е това. Това не може да е тази ферма. Значи... Тук не е правилното место, въпреки че... тук ми се стори това като дупка, но не е. Ако тия беше, ще видим. Вероятно е та. Тук имаше някакво пътче нагоре. По-бързо. Намери вика местото маркирано на картата. Намери го ти! Толкова беше толкова лесно. Всеки да го намери. Продължаваме нагоре. Другия вариант е тук въобще да не е местото. Естествено това го има в играта. Тук обаче трябваше да има една дупка. Това ли беше тази дупка? Ето това е въпросът. Добре, това е местото.
Aggression, Iron, няма сигурно времето се събира на Iron. Сега. Водопадите са... Значи, ето това е моста, а ето тук насам са водопадите. Аз сега си мисля, че бяхме там. Ти някаква кореспонденция с своите колежки не имаш ли? Не знаеш ли, че вече не върши задачи за обикновени такива като тебе? Ага. Сега че съм важна клечка. Ама такива бивам безплатно. Него и друг тарикат да я. Опа, чакай писмото, това те взимаме да четеме. Тук инквизицията каза на този мост, че става вече негов. Вижте какъв хубаво го направи. Малко клюбно надесно, но това е нарочно. Това е модерен дизайн. Не е така без искане. Или от некомпетентност. Всичко ще е. Арт. Ето птичката е. Сега тук мога да отида на водопада. Не мога да отида на водопада. Значи беше от другата страна. Отидехме на водопада. Се скъпе, бе. Мокри ме гащи. Само сега една пауза да видя всичко наред с микрофон. Всичко е 6. Добре. Но не бях сигурен. Спрямо ли е? Пуснат ли е? Пуснат ли е? Спрямо ли е? О, Iron Bark, 3 парчета. Право, това е яко. Хареса. Iron Bark ни дава, какво беше? 10%... Не, 20% шанс за Masterwork. Чудесно. Чудесно. Абе, добре, това беше всичко от... Интересно. Тук може би не сме разкрили като хората. Ако ти ме разкрием, може пък да има още нещо там да се прави. Само предполагам, че е това. Не съм много сигурен. Изглеждаме тук, че има още неща за разкриване. Мечо ходи и си пасе зайци и въобще не ни обръща никакво внимание. Така, по-добре. Да не вземе пания да го опасеме него. Не, бей от тук. Бей от тук, аз съм готин, ти си готин, дай си вървим. Всеки по пъти си. Тук няма ли ми изпише, че съм разкрил абсолютно всичките земи на това место? Май не. Обаче поне бях прав, че насам не е съвсем разкрито. Точно празно, ама. Това се прави. Празно пълно, това е. То и то. Не знам, ако не е тука... Ето тука... Къде да е, бе?
Тук така не може да се върви. Тук пещера. Тук така... Евентуално тази пещера нещо да може да се влиза насам. Друга опция. Тук провахме. Вие сте свидетели. Да скачиме да го разкрием, защото ми изглежда сякаш тук трябва да скачиме да го разкрия. Не. Единствено остава, може би, ето тук. Също. Опция. Все пак не да се доразходим нагоре колко можем. Тук баба ме си кеси. Всичко 6. Това да се викна почти коня. Не мога. Баба ме си иска да ме гризе и не мога да се викна почти коня. Та бабаца. Няма ли се откаже не гоня, виж, че съм по-бърз от нея. А така. Единствено от там трябва да е. Не виждам къде е друго да е. Виждам ковчеже. Да, видим. Кое е това ковчеже? Взето. Ние тук сме били. Ние тук сме били и тук също сме били. Да. Значи единственият вариант, който виждам аз е малко да читам си следата и да се пробваме да се метнем от някъде. Топа няма начин. Сега заправям се на животното. Това е някакво супер широко. Тук беше лифта, насам бяха вълците, доколкото си спомням. А аз мисля, че ние стигнахме до края на тази река. Повече от тук не може да се отидем там. Не знам. Тук остава единствената опция. Е тази пещера. Може че тази пещера, мисля, че е горе в замък и там също не може да се мине повече. Гледам нагоре, точно към... Само чета специално за вас, няма да слизам от коня. Това е пещера... Такова, това е тук пещерата. Сори. Живо и здраво си, добре. Чай го губваме. Но тази трябваше да го направя от преди 10 години. Лендмаркс. Всъщност не ни трябват лендмаркове, да ни трябват... Абе, лендмаркс ще свърши работа.
Аз ако мога нека да видя просто картата, то и това ще ми свърши работа. Така, тук това съм го разкрил. Тук изходът е разкрит. Тук изходът е разкрит, тук като цяло това е разкрито. Насам така е разкрито. Тук така е разкрито. Но тук е разкрито, тук е разкрито. Може би ето това не е разкрито. Пише important character location. За това место. Много интересно. Та пещера е разкрита. Тук като цяло всичко е разкрито. Няма нещо, което да не е разкрито. Може би представете ли си да е тази тънката ивичка тук и заради това да ми е бори разкрита. Това локациите ли са? Не, знам. Не знам къде да ходиме, къде да какво да правиме. Пише в Редклиф, че йо, ама аз там знам, че сме били. Е тука. Я видим. Отидем да видим. Тука ли е? Тука е. Кюролаж джаза. I know, Mother. I love you too. Grandmother, you heard about Haven. It's destroyed, completely gone. I heard, child. The mages and Templars are no longer fighting. It's safer to travel now. We should leave. Включихме ги и мейджовете и темпларите. Едните повече от другите. That windmill has weathered a great deal. I am impressed it remains standing. Аз също съм впечатлен от нея, най-вече от това как не успяхме да намерим 1 милиард години. Так. Ей, преди сме се качвал тук, ей. Нема сега тук пред хората да ме излагаш. Така. Do you have any advice for fighting demons, Solus? Survive the first 30 heartbeats, and you have already won. So I should try not to die. Helpful. I mean that demons are rarely intelligent enough to change their tactics. If you focus on defending yourself, you will see the full range of their abilities within the first 30 heartbeats. By then, you should be able to find a weakness and exploit it. That is helpful. I will try to remember that. Also, try not to die.
Това със сигурност ще помогне малко, нали? Тук свършихме, добре. Колко бях казал, че ще правим? Нещо, това по-голямата задача? Айде, ти ме вие. Да си призная честно, ако не бях погледнал в нета за последното место, най-вероятно щях да го търся още бая да го правя. Искате да говорим с тях компаньон? Ще отидем да говорим с Солас. Да видим какво може да каже, защото е тук... Варик, не, той Варик няма какво да каже, той Варик. Варик е безмолвен. Ти какво мога да кажеш? Разследване. Ти неща вече сме ги питали, няма па да го пита. Нищо ново. Тогава се качваме нагоре към Дориан. Дориан. Ето, при него има нещо. Anything interesting? A letter regarding Felix. He spilled wine on you in Redcliffe, remember? I No. was trying to discover what became of him. Where he ended up. And? Nothing. Redcliffe is abandoned, and there's no trace of him. It's as if he never existed. I think the Venatori found out he was helping me. I think they killed him. Ще си платят. Those bastards will pay for that. Yes, they will. Felix used to sneak me treats from the kitchens when I was working late in his father's study. Don't get into trouble on my behalf, I tell him. I like trouble, he'd say. Tevinter could use more mages like him. Those who put the good of others above themselves. Вие двата, бисте... Were the two of you... Felix and I? What Blue an odd bolts. question. No, I had no intention of abusing Alexius's hospitality by seducing his son. Not that I've been proper my whole life by any means. It wasn't like that. Even in illness, Felix was the best of us. With him around, you knew things could be better. Може би го идеализираш. Ами се... Ще кажем да You should следва be an неговия example пример. for others to follow, or his death is wasted. Should I spread the word? We could spawn the cult of Felix within a matter of days. There are worse things. Probably true. And you're right. His actions should not be forgotten. Сега какво ще искаш от мен? Да му издигна статуя? Thankfully, Felix wasn't the only decent sort kicking around Thedas. Добре. Не иска такава глупост от мен, което е супер. Видим дали имаме още нещо да си говорим с него. Questions. Tell me about the Imperium. Не. Нищо ново. I should go. You know where I'll be. Тук има някакъв... Here is the удивителен. request Harriet made. I will see he gets it. A request has been made of you, Inquisitor. Here it is. Какво What се is случва your с твоите evaluation of how we're doing? задачки? Как са? Adequate. Based on a partial improvement to Skyhold. Браво, браво As си. you were. Yes, Inquisitor. Така. Тук нещо? Добре, връщаме някакви работи. С те вече моля да говорим. We're supposed to have 52 copies of Hard in Hightown, and we're missing all but 4. Трябва да намеря 48 копия. Те са пръснати с замъка, доколкото си спомням. Но естествено аз не си спомням локациите на всичките, така че сега ще прегледа тук какво е. Тук има ли поне едно копие тук? Има ли едно копие тук? Има едно копие. Излезем тук да видим има ли едно копие. Тази страна няма копие. Тук мисля, че на стената долу има копие, но не съм 100% сигурен. Все пак.
Все пак мина много... За едно копие съм сигурен, че беше или в стаята, или някъде покрай стаята ми. И в общи линии това са копията, които знам къде са. Това в стаята ми. И едно имаше при Вивиан. Две. I'm listening. Некви такова. I've agents stationed Updatey. at the ruins of Haven should Corypheus or his lackeys return. So far nothing, and the breach has been quiet for some time. There is something at least. I'll Добре. leave you to your work. Добре, то удивително откъде са. There's something I wish to discuss. Може да си говорим с те. Quick save и си говорим с те. My Lord Inquisitor, it's good of you to speak with me. I have news regarding one of your companions, the Winter. Не го харесваш, а? Is that a note of distaste I detect, Mother Giselle? I admit his presence here makes me uncomfortable, Inquisitor, but my feelings are of no importance. I have been in contact with his family. House Pavas out of Carenas. Are you familiar with them? Защо сте се свързали? Why exactly would you be contacting Dorian's family? I didn't contact them, Inquisitor. They contacted me. The family sent a letter describing the estrangement from their son and pleading for my aid. They've asked to arrange a meeting quietly without telling him. They fear it's the only way he'll come. Since you seem to be on good terms with the young man, I'd hoped... Да, разследваме. Това легитимно е. Are you sure this isn't some kind of trap? I mean, the secrecy. That did occur to me. What if it is a plot of those mages, the Venatori? Another reason to put this in your hands, Inquisitor. I pray that isn't the case. But if it is, you are far better equipped than I to respond to such treachery. Това е така. Какъв вид среща? Just what kind of meeting did they have in mind? I believe they just want to talk, to understand why Dorian felt he had to come here. Somewhere private, away from Skyhold, but not in Winter. You make them nervous, I think. They don't understand why he's here with the Inquisition. They want him to come home. Само една падечка, за да видим дали всичко е наред с микрофона, че го изключиха, ама май мога да не съм го включил. Добре, включил съм го. За разлика от паузата, която има звуков сигнал, микрофона няма, но може би е хубаво да видя някакъв вариант да му направим. Ти го искаш да си тръгна, а? I imagine you'd be relieved to see him gone. If this is what it seems, and it works out, it might be better for all concerned. Демек, да. Защо са се свързали с теб? Why would his family contact you? Because they don't know you, Inquisitor. I am not of the Imperial Chantry, but they know what I represent. These are parents concerned about the welfare of their son. How could I not do whatever possible? I would speak to the young man myself, but he does not care for me. Thus I come to you. If any good can come of this, we must try. И не искат да му кажат. They don't want Dorian to know? That seems odd. They believe the young man would refuse, and the letter implies he'd have cause. Yet they are remorseful for whatever came before. This is a chance for dialogue. There is deceit in bringing the young man to this meeting without his foreknowledge, I know. But does it not lead to a greater kindness if there is potential for reconciliation? Нямам време за това. Няма да... Мама Дориан. If you think I'm going to trick Dorian into meeting his family, I
feared you might say that. The family will send our dinner to meet the young man at the Red Cliff Tavern, to take him onward. If he truly does not wish this reunion, he can always end the matter there. I pray you change your mind, Inquisitor. Perhaps their letter will persuade you. If there is any chance of success in this, it behooves us to act. О, я прочетем писмото, което е дългичко. Родителите си родители. Мисля да ми помогна да се бия с Дориан. Ако нещо му направят, ще ги правя на филета. Нали, но ще дадем един опит. Опа, тук събираме почки някакви. Нещо не сме ги събрали много добре. Тя мисля, че никога не съм успял да събера всички там, никога не съм и целял. Така ли? Джозефин избра всичко. I just let Josephine pick whatever she wants. There's wisdom in knowing when to defer to someone else's expertise, Inquisitor. And appearances are important. We can't have you mistaken for a commoner. А ако мога да си изкараш езика от местото, където слънце не огрява, защото почва да ми става мокро. Ще кажа, че мятам, че I suppose прави. it's important to show that we're an authority to be respected. Not just respected, my dear. Awed, feared, aspired to. You command an army of the faithful, outfitted by the coin of the nobility. You must be a man who the common folk aspire to be and to whom the nobility bow. Че ги остава My actions will inspire them. Appearances don't matter. да съдят It would според be a моите lovely действия. world if we were all judged purely on our conduct, my dear. But it would not be this world. As the stories of the Inquisition spread, more and more people will wonder if you are the man they say you are. They will question what they've heard, but they will believe what they see. They must see someone greater than legends. Те вие си казвали на... Как я наричахме нея? Богоизбраната, да. Ще я кажа попадията. Богоизбраната да го прави това. If that's your standard for me, what does the divine have to live up to? Andraste and the Maker cast very large shadows. The divine absolutely must set the example for all Thedas. She must seem to be the embodiment of the Maker to the faithful. She needs the authority of the Maker and the charisma of Andraste. It will be no small task to fill that vacant throne. Добре. How may I help you? Така. Отиваме към масата, да видим да съберем там каквото има. И танечко се надявам да има някаква нова задача. Няма да ги изпращам към друга задача, защото... Да, в смисъл, спирам да ги изпращам за цветя. И милички.
Ако има някаква задача от готините, а не от главните, окей. Ние не сме направили нищо, че да има. Бихме дракона, така че може и да има. Пращаме който трябва, както гледам това е лилянчето. Действаме. Така, сега тук видях, че има още една задача. Това звучи добре. Така, Уейт иска драконови черколяци и е готов да научи някакви от нашите хора да правят яки брони с тях. At your service. И пращаме към да се заеме. Добре, харесваме, има нови задачки, това ми харесва. Това на мене ми харесва, обаче... Мисля, в крайна сметка тук да сложа края на този епизод. Защото сега ако тръгнем по някаква друга задача, стане прекалено дълъг. Вече взех да започвам да се уморявам. И всъщност, айде, добре, знаете ли какво мисля да направя? Понеже мисля да подсъкам още 10 минути. Инвентар сега няма да го правя. Понеже мисля да подсъкам 10 минути, мисля да се разходим из замъка и да видим с кой за какво можем да говорим. Тук тези хора ги проверихме без Джозефин. Сега ще поправим тази грешка. Защото предполагам, че няма да можем да говорим с много от тях. Предполагам, че седим двама. I must speak with you. Давай. What is it? I must explain something first about the Montillier's fortunes. I remember you said your family had been forbidden from trading in Orlais. It's devastated our finances. The Montillier's have, in fact, been in debt for over 100 years. Съжалявам, не знаех. Не изглеждаш като човек, който има финансови проблеми. Debt or no, you appear to be surviving. That isn't enough. A disaster could wipe us out completely. For generations, we've done everything to keep creditors at bay. Sold our lands to stave off interest.
It's just... It is infuriating to see my family still reduced to this. I'm to become head of our house. If I sell any more of our land, my family will become destitute. That cannot be my legacy to them. Но ти не си всъщност бедна. Most people worry about their next meal, never mind an estate. I'm not blind, but I worry for my family. My foolish sister Yvette with her daydreams. My brothers trying to rebuild our fleet with their own hands. Is it wrong to hope they never know hardship? Не трябва да се оправиш с това. Ще пита дали може да помогне, защото... Is there anything I can do? I'd almost solved our problems. For a while. I negotiated a chance to reinstate the Montiliers as landed traders in Orlais. We could rebuild with that. But when I dispatched paperwork to Val Royeaux... I've just learned my carriers were murdered. And the documents restoring my family's trading status destroyed. Прави. Това да не е нападение срещу нас. Were the murderers targeting the Inquisition? Leliana made inquiries that bore success. Comte BioWare, a nobleman in Val Royeaux, claims to know who killed my messengers. He has a request that you come when I meet him, so he's seen publicly conferring with you. Това какво ще му донесе? What will being seen with me gain the Comte? The Comte will drop hints at parties he's to meet with an important visitor. Allies and rivals will take note. Once he's met you, there will be speculation. The Comte will subtly spin reports to his advantage. He will use us. But if he knows who killed my people, I ask that we indulge him. Звучи ми отчаиващо. Той ми звучи отчаян. I hope the Comte isn't making up information just to be seen with me. I will take full responsibility if that's the case, Inquisitor. I must know who killed my couriers just to harm my family. О, книга. 5. Събрахме 5 книги. Тук отзад... тук отзад няма да ходим да търсим книга. Тук може да дойдем да търсим книга. В мречното и прешно мезе. Тук какво има? Тук има... Тук има книга, но въпросът е дали е от този тип. Да, от този тип. Това трябва да е вратата на готвачите, това трябва... And now 3 royals worth of crushed mint. They were right here. I remember seeing someone take them. I can't recall their face. Най-вероятно е Кол. Най-вероятно. Каква е тази картинка? Тук където да изпрескара и нека си. Това е Варик. Аз сигурно някой от тия неговите книги. Нещо стана, не разбрах какво. Мога да си поставя ръчичката върху него? Не мога. Няма било това. Аха. Да, разбрах, стъпвам долу. Здравейте, господа! И дай. По-рано чух женски глас да говори. Аха, ето те. Мастер Дед! Вие какво ставате? Си сменим коня са. Mountain air like this, not healthy for many animals.
but I'll make do with your little fortress. Как с конете? How are your charges? Well supplied? Surprisingly well. Not many could feed these people, let alone their mounts. Makes me wonder what you're capable of. Как е семейството? Are your wife and daughter doing well? Elena's minding the farms. Sienna's still running her fool races. Wouldn't be fair to drag them up here. I miss them. But someone has to save the world. Farewell. Make her be with you. Продаваме, купуваме коне. Купувам. Купих всички коне на света. Видиме. Тук са екзотичните. И тия горките за забития рок. В случая меч, ама ние ще му викаме рок, защото иначе ми е гадно. Айде, мога и аз да ми едно е такова следващия път. Кое си хареса? Ей това. Синьото. Ай. Следващия път трябва ти аз взема моето момче. Верихме пътя на шампиона. Удари! This is just... It's something to keep their hands busy. Не е лошо. I'm grateful you tracked me down when you did. As exciting as wandering the woodlands was, this is better. It's good to be part of something so important. Something that could change things. Ами ордените? The Grey Wardens are huge and important. You're part of that. True, but without a blight on the horizon, everything the Wardens do feels like waiting. This, the Inquisition, is what matters now. And I'm grateful to be a part of it. You are who you choose to follow. Someone told me that once. Took me years to understand what he meant. Защо ще разследваш? And some of us choose not to follow at all. We can't all be born leaders. It was a chevalier who said those words to me. A powerful man, but never without honor. A true knight. We met as competitors in the Grand Tourney. He left me with that advice before we parted. Put aside his own ambitions to help me win the melee. I don't think I even thanked him. Големия турнир. What is this Grand Tourney? You've never heard of it? The Grand Tourney of the Free Marches. It's a spectacle. Song, dance, wine, every amusement you can imagine. But the greatest part is the contest of arms. Prove yourself in the Grand Tourney, and you can make your fortune. Какво се случи? How did he help you? There were 100 men on the field, each one fighting for himself. The knight and I had forged an alliance. It was just the two of us, and we took all comers. The goal, down as many opponents as possible. He always let me deliver the final blow. Защо ти е помогнал? He must have wanted something from you to help like that. A pupil, a squire. Someone to teach and to mold. He saw my potential. When it was over, he offered to mentor me. To teach me to become a chevalier like him. And I, young and stupid, turned him down flat. I just won the melee at the Grand Tourney. I didn't need him. I should have gone with him. Perhaps things could have been different. Не е задължително обаче се по-добре. Different doesn't always mean better. In this case, I think it would have been better. But I'm older, hopefully wiser. And I think I've chosen the right person to walk with. Ако ми кажеш кой е, ще съм много благодарен. I've been meaning to thank you. There are 100 things that need your attention. You didn't have to take the time to help me. And yet you did.
If the Добра history you кауза. pursue benefits the wardens, then it was worth it. I've never been more certain of my decision to join you. Просто крие Only лошо. on to make sure my sordid secrets never come to light. Well then, I won't pry. I prefer to go on believing only good things about you. Грей ордените корумпирани ли са? Varric's friend Hawk said there were suspicions of corruption in Grey Warden ranks. Do you know anything about that? Corruption? What sort of corruption? Corypheus. He's been known to influence the minds of wardens. That could very well explain why so many have disappeared. Как е... какъв е статусът на твоя Are you акъл? feeling all right? No voices or anything? If I start hearing things, I promise you'll be the first to know. Разкажи ми за ордените. Let's talk about the Grey Wardens. You must know a lot about them. The Wardens? I'm afraid we're less exciting than we seem. Как убивате Аргнема? Това ти неща сме ги питали, но искам да видя дали сега ще добави нещо ново. Short answer? Stick it with swords until it stops moving. Предполагах, че ще знаеш. I'll trust that you know what you're talking about. We'll manage, if it comes to that. Разкажи ми за повика. Have you been hearing the calling too? I know what Corypheus is. He has no sway over me. Let's continue this at another time. As you wish. I'll be here if you need me. Тук видяхме една книга. Но преди да отидем за книгата, трябва да дойдем. Тук добре, няма никой. Така, зависи още една книжка. О! Да. Inquisitor. Не ме ли повика ти? Чу ми се от тази страна. Явно си бил ти. Inquisitor. Inquisitor. Имах чувство, че... Хубаво си, че някой иска да говорим. Нищо. Отиваме да видим Кълън какво прави. Но може би преди да отидем до Кълън, няма да е лошо да отидем тук по стената. Да прегледаме тук какво има. Следващия епизод, защото мисля с Кълън да приключиме. Следващия епизод аз ще отида, преди да го започна, ще отида да оправя инвентара. Оп, добре, ето едната книга. Тук не е височко, а? Съвсем не е височко. Добре. Тук дали има някакъв шанс да има книга също? Доленка. Няма. Тук проверихме ли за книжка? Явно да. Аз скачиме, ще обиколиме неговата кула, нали? И след като я обиколиме, ще се махнем от тук. Ето още една книжка. Сега говорим с него и тук слагам край на епизода. Следващия епизод. Преди това ще отида да продам и ще го започне не от тук, но от местото за продаване. There's something I must tell you.
Добре. Това звучи грубовно. You're being especially serious today. I know. Lyrium grants Templars our abilities, but it controls us as well. Those cut off suffer. Some go mad, others die. We have secured a reliable source of lyrium for the Templars here. But I no longer take it. Добре. You stopped. When I joined the Inquisition, it's been months now. Защо? Why are you doing this? After what happened in Kirkwall, I couldn't. I will not be bound to the Order, or that life any longer. Whatever the suffering, I accept it. But I would not put the Inquisition at risk. I've asked Cassandra to watch me. If my ability to lead is compromised, I will be relieved from duty. Добре ли си? Are you in pain? I can endure it. Вярвам на Касандра, уважавам решението ти. Thank you for telling me. I respect what you're doing. Thank you, Inquisitor. The Inquisition's army must always take priority. Should anything happen, I will defer to Cassandra's judgment. Окей. Кълън... Was there something you needed? Кълън е пристрастен. Нещо, което трябва да знам. Is there anything I should know? Repairs to Skyhold's fortifications are progressing. Our scouts report no immediate threats in the surrounding area. We are fortunate Solus knew of this place. Добре. That's all for now. Another time then. Кълън е пристрастен, но явно ще се бори с това нещо, което при спирането на Лириума ние знаем, че той може да доведе до сериозни наранявания и смърт. Мене ми е интересно какво ще стане, така че ще го оставя. Добре. Искам да се кача тук на втория етаж. Да проверя за книга в него, защото... Аз знам, че тук взех задачата. Въпросът е, че после не погледнах специално тук дали има такива книжки. Както гледам, няма. Inquisitor? That's the lot. Strange bit of kit for... Sure. Добре, следващия път ще започваме от тук. Ще обиколиме за книжки. Малко да се поразходим и ги потърсиме заедно. Ще продаваме артефакти, ще оправяме инвентар. Само че това ще го направя извън камера. Така да е. Извън запис. Ще отидем в стаята, защото там има разни книги. Опа, ето да запробваме една книга. Чакайте да вземем. Джозефин тъмън се е върнал от задачата, но утре ще го видим това нещо, защото вече почвам да се уморявам. О, тук да хванем да разгледаме, нали случайно няма да намерим някаква книжка? Както гледам, не. Ами добре. Това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. И ви пожелавам всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.